Добър вечер. Започва денят на ер. Аз съм Ганиела Ангелова и тази вечер с продуцента Гергана Маринова поставяме акцентите върху важните теми от България и света. Парламентът наложи мораториум върху решенията на правителството в оставка. Коментар на депутатите Явор Божанков от БСП, Хасан Адемов от ДПС и Атанас Славов от Демократична България. Има такъв народ, отказаха разговор с ГЕРБ за кабинет, но още мълчат, ще съставят ли свой. Какво ни очаква, говори политологът доцент Стойчо Стойчев. Време е да започваме. Депутатите наложиха мораториум върху решенията за кабинета Борисов 3. Коментар от депутатът Явор Божанков. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. От ГЕРБ пък дадоха на Конституционния съд мораториума. Тяхно право. Когато говорим за мораториума, какви са основанията? Ви дори имаше днес остър спор между госпожа Нинова и господин Цонев от ДПС. Всъщност днес имаше излишно надцакване кой всъщност е измислил мораториума. Неговото основание е ясно за всички. В последните дни ГЕРБ се развихриха и извършиха редица ключови назначения в земеделието, в енергетиката, в над 60 здравни заведения. И според закона голяма част от тези висши кадри не могат да бъдат махнати 5 години. Това е повече от мандата на едно народно събрание. Затова ние още миналата седмица предложихме, заедно с създаването на комисията по ревизия на кабинета Борисов, да вземем решение и да спрем всички назначения. Тогава, господин Божанков, никой не ви подкрепи. Тогава не ни подкрепиха седмица по-късно и ние предупредихме, че това забавяне ще има този ефект и го има. Дали мораториума е конституционен или не, решава само Конституционния съд. Но е факт, че решението на Конституционния съд важи за напред. То ще излезе, може би, когато този парламент вече ще е в историята. Така че аз смятам от гледна точка на времето, нашето решение беше най-адекватно миналата седмица, защото ГЕРБ днес едва ли ги притеснява мораториума, назначенията вече са извършени. Те тяхното чухме са го постигнали. Чухме от Десислава Атанасова, изключително опасно щяло да бъде, защото нямало да се върши работа, щяло да се забави дейност в тази ситуация. Знаем каква работа свършиха те за последния мандат, така че няма да коментирам Десислава Атанасова. Господин Божанков, спорът между госпожа Нинова и господин Цонев днес, кой лъже? Аз съм убеден и тъй като видях от своето място спора, той беше доста така горещ. Ние го гледахме. Действително, когато предложихме мораториума, имаше така разговори той да бъде отложен. И госпожа Нинова днес излезе и каза ясно пред хората защо. Защото някой е очаквал някакви концесии. Между другото, спора тръгна и с назначенията и беше странно или не толкова странно, че не ГЕРБ защитаваха тези назначения, а точно ДПС, които уж се така етикират като опозиция. Така че, според мен, нещата са съвсем ясни, не че и настъпени интереси от мораториума, от последните решения. Но какво става въпрос за концесии, за плажове, за това ли става въпрос? Това днес казва от трибуната, да. Имате ли друга информация? Аз лично не. Казахте преди малко надцакване. Така изглежда този парламент. И това има много логична причина. Причината е, че никой не знае какъв е хоризонта на този парламент. В момента отговорността за управлението на държавата очевидно стои в ръцете на втория, в Има такъв народ. И тъй като те мълчат и не казват дали ще има правителство с хоризонт една година, което ще извърши 5 реформи, или пълен мандат 4 години, или нови избори след 2 месеца, другите партии няма как да настроят своята програма за работа и логично те влизат в предизборен режим. И точно това виждаме в момента. Популизъм на килограм. Не видяхме... Вие дори не разбирате за какво гласувате. Наложи се няколко пъти да прегласувате, защото хората не са разбрали депутатите. Това вече зависи от това, кой ръководи заседанието, но днес видяхме абсурдни популистски предложения. Да бъде ли, разбирате ли, автобусните превози, кой да си ги плащал, дали народния представител, дали събранието, ама билетчето, кой ще да
плати. Ама имали ли достатъчно пари депутатите да си плащали билета? Тоест, този парламент затъва в популизъм, той затъва в предизборна кампания и затъва в жесток капан да не свърши абсолютно нищо. Идвайки с големи надежди, с големи очаквания, да направи ревизия, да отстрани модела Борисов, този парламент след днес смея да твърдя, че се е запътил към катастрофа. Като казахте ревизия, участвате в тази комисия. Да. Тук какви са очакванията ви? Защото като че ли всичко изглежда, днес е предложението, след това то се отхвърля, както и вчера на правна комисия, нито ще има гласуване по почтата, нито субсидията ще стане един лев. И ще ви върна пак на основния въпрос. Не, че е лошо да има 100% машинен вот. Това е решение, което може да вземем в рамките на един месец и е добро. Не е лошо да има и други промени в изборния кодекс. Дори изцяло нова ЦИК, защото тази ЦИК очевидно не си върши работата. Но нова ЦИК не може да бъде формирана, да бъдат направени конкурси в рамките на един или два месеца. Затова е важно с какъв хоризонт работим. И безвремието, в което ни поставя втората партия, е всъщност причината в целия процес да се развива така. Вземете комисията, на която аз съм член. Тя се постави амбициозна цел и беше натоварена с големи обществени очаквания да направи ревизия на мандата Борисов за 10 години, забележете назад. Десетки, стотици държавни дружества. Представяте ли си колко аудитори, колко експерти трябва за да свърши този обем работа? Според мен и 4 години няма да стигна това да бъде свършено. Затова комисията направи, според мен правилно, един кратък списък с първите дружества. Един план да провери само първите години, т.е. една цел, която все пак е постижима и мислима. Но ако тази комисия работи един месец, според мен тя ще блокира още на първата проверка от този списък. Ако работи една година, е друго. И липсата... Ама казвате, няма хоризонта. Всички оставаме с едно впечатление, че май ще се ходи на пресрочени избори юли месец от вчерашните думи на господин Йорданов. Очевидно, и днес от това, което виждаме същото, всички парламентарни групи вкарват най-различни законопроекти с ясното съзнание, че те няма да бъдат приети. Само и само да докажат, да покажат нещо пред своите избиратели. Тръгвайки в предизборна кампания, в началото на мандата на едно събрание, и то при заявки, че трябва да върнем достоинството на парламента, държавността, а да правим точно обратното, според мен е тежък абсурд. Днес точно това видяхме, ние затова и до някъде се дръпнахме от дебата в зала, тъй като той беше обиден за самото Народно събрание. Аз лично съм го преживял в 44-то. Популизъм, политическо надцакване, абсолютно сриване на авторитета на Народното събрание. Не зная защо и така наречените нови политически сили да тръгнаха по този път. Да не би пък всичко да е това, на което ставаме свидетели и днес, и вчера, да е една предизборна кампания, господин Божанков, на всички политически партии. Точно в тази посока ви водя и аз, защото заявките да демонтираме кабинета Борисов имат нужда от ясна времева рамка, от ясен план. Какво правим? Ние имаме предложение и в предизборната платформа да закрием специализираните съдилища, да преформатираме антикорупционния орган, да направим определени реформи по отношение на контрола на главния прокурор. Ако това трябва да е целта, според мен и според нас това е целта на този кабинет, той трябва да се постави една рамка в, за колко време, коя стъпка след коя ще предприеме, да гарантира честни избори, да гарантира тези промени. В момента тази отговорност не е дадена, казвам за съжаление на БСП, защото сме трети и това е горчивата истина, която сме приели. Но тази отговорност е дадена на втория и в момента цяла България е казана в кавички в шах и очаква да чуе неговото решение. Това няма да стане с Фейсбук статуси, няма да стане с мистериозно мълчание. Това ще стане с поемане на ясна отговорност и тя е политическа. Ако пък някой не е готов да я поеме, нека го каже ясно. Вие говорите ли си с депутатите от Има такъв народ? Вероятно в кулоарите на парламента си задавате някакви въпроси, защото всички виждаме мълчанието и Фейсбук. Не съм провеждал такъв разговор с тях лично аз. И ако мандатът попадне в БСП за България? Това е хипотетично възможен вариант. Хипотетично възможен. Тогава казахме, че БСП трябва да събере органите си, да проведе дебати, да вземе съответните решения колективно. Каква ще ви бъде... Хайде да направим с вас една такава прогноза. Ако си представим, че има пресрочени избори, те са юли месец, дори някъде се завъртя евентуалното име на служебният премиер, става въпрос за господин Рашков, каква ще бъде
позицията на БСП? Отново ли ще бъдете на трето място? Взехте ли си поуките сега от този вот? Категорично цялата система трябва да, бих казал, всички партии да помислят добре, защо някой без ясна платформа, без ясни идеи, без кампания е взел толкова голям вот. Това е общо взето сигнал към всички политически партии, който трябва да бъде правилно разчетен, ако искат отново да спечелят доверието на своите избиратели. Нови избори са хазарт. Първо, заради ситуацията, очевидно и според мен, личното ми мнение е, че отиваме към нови избори. Но какво би дало едно ново мнозинство? В момента има над 120 гласа, които са заявили, че са готови да демонтират ГЕРБ. В следващия парламент ще бъдат ли те толкова? Може би вместо Изправи се мутри вън, в парламента ще влязат патриоти под някаква друга опаковка и форма. Това ще помогне ли за формирането на анти-ГЕРБ мнозинство, което очевидно всички искаме? Ясно е, че всички искаме ГЕРБ да ги няма, но май не е ясно какво искаме на това място. Трите партии на протеста не ви искат вас, партиите на статуквото. Да, и ние не приемаме някаква унизителна позиция да даваме на сила нашата подкрепа. След като втората сила има такъв народ, казва, че не искат тази подкрепа. След като други казват, че не искат, окей, нека... Което означава, че ви няма да я дадете, дори да се сформира такъв вид правителство на мълчинството. Не могли да я дадем на сила. Очевидно, ние си приемаме нашата роля да бъдем държавници, да предлагаме конструктивни решения в този парламент, да внасяме разум и баланс и работим според нашите сили. Ако никой не иска тази подкрепа, окей, нека вземат подкрепа от ДПС, нека вземат подкрепа от когото искат. А те и от ДПС не искат подкрепа. Или пък да отидат на другия вариант, предсрочни избори и да видим какъв ще бъде резултатът тогава. Колко по-различен ще бъде резултатът от един предсрочен вод само след няколко месеца? Пак казвам, това е абсолютно непредвидим изход. Обаче не ми отговорихте на въпроса, ако мандатът случайно попадне в БСП. Ще го върнете ли или ще се опитате да съставите правителство? Точно защото няма ясен отговор какво ще правим, докато не се съберат колективните органи. Ако кажа нещо, то ще е несериозно. Да, защото когато никой не иска да бъде с БСП, както и никой не иска да бъде с ГЕРБ. То... Сега трябва да видим какво ще стане с вторият мандат, след това на кого ще бъде връчен третият и ако това е БСП, си има ясна процедура, събират се ръководства, национални органи, те взимат съответните решения. Със сигурност няма да бавим, няма да държим обществото в напрежение, няма да публикуваме нашите решения и хората да ги разбират от Фейсбук. Ще ги кажем ясно, директно и отговорно. Мислили ли сте си по този начин, защо трите партии на протеста не искат подкрепата на БСП? Дали пък нещо не трябва да се промени в партията, например нов лидер? И ако има нов лидер, дали пък няма да имаме гдан за разговор? Защото тая формулировка новите партии, партиите на протеста, аз не я приемам по две причини. Първо, тя е опасна за самия протест. На този протест имаше различни политически сили, партийни, безпартийни Вие хора. Вие самият бяхте и много често на протеста. Аз самия бях всеки ден на протест, между другото, младежките структури на БСП. Основни организации на БСП бяха също всеки ден на протест, без обаче да го политизират, защото знаехме, че това е начин протеста да бъде опорочен и унищожен. Ако някой в момента твърди, че той представлява протеста и той поставя под риск следващия протест. Кой би отишъл да протестира, ако знае, че това е мероприятие, за което угажда на нечи политически мераци? Че това е събитие, което ще бъде за пореден път употребено? Гражданската енергия е много крехка в България. Хората са много пъти лъгани и използвани, затова не трябва да се позволяваме да узурпираме такава позиция. Също и нови партии. Аз съм бил в 44-тия парламент и в никой друг. В момента в така наречените нови партии има хора, които са били в 2007. Днес слушах дебата. Стана на представител на една от така наречените нови партии. Казама през 2014-та еди какво друг. Казама през 2007. Ма това са хора, които са прекарали десетилетия в кулуарите на и този парламент. И на финала на нашия разговор, каква е атмосферата в БСП в момента? Много оперативна, защото съзнаваме нашата отговорна роля.
Осъзнавате ли? Категорично. Категорично. И по отношение на посланията, по отношение на провеждане на самата кампания. Ако щете и на миналия парламент, ние го напуснахме два пъти в знак на бойкот, но не и точно когато трябваше, когато избухнаха протести. Отчитаме тези грешки. Ние трябваше категорично да напуснем това Народно събрание в неговия край. Макар, че бяхме първите, които го бойкотираха, но не бяхме правилно разбрани. Така че ние нашите грешки със сигурност ги отчитаме, но и нашата важна отговорна роля в тази ситуация, която изисква все пак някой да е разумен. И до нови срещи. Явор Божанков пред Деня Тунер. Сега следват рекламите. Вие останете с нас. Благодаря.